Foco suarga mama miama demairita да барабато. Огън да изгори майка ми, дето ме е разделила от мъжа ми първо начало. Тъжни са копанарските песни, както е тъжен и тежък животът им. Една легенда разказва откъде идва мургавият цвят при тях. Черна чума заморила мъжете и жените от катуните. Жените били по-нежни и слаби и повечето от тях измрели. Останали малко мъже, но те трябвало да продължат рода. Затова започнали да вземат жени с по-тъмен цвят на кожата. Оттам и мургавият цвят при катунарите. Това сродяване пък е една от причините днес да не правим разлика между копанари и роми. А разлика има и те самите я подчертават. Техни език, трудолюбие и специфични занаяти. Един от техните занаяти, наследство от родителите, е дялането на вретена. За изработването на едно вретено обаче се иска майсторлък. То вретеното не става от всякакво дърво, а само от кавак, върба и бук, казва баба Йорданка, която от 12 годишна дяла вретена. Едно време преживявахме с този занаят, но днес не можем. На пазара ги купуват на много ниска цена, а работа по едно вретено има. 12 годишна правиш вретена, а как сте живяли тогава? Ами, тогава сме живяли така. Дяла ми такъв материал вретена, мъже ми лъжица и отиваме да продаваме по пазарите, по селата. Странствали сте тогава, така ли? Ходили сте по селата? Да. Не сте живяли на едно място? Не сме живели, така бяхме. С каруци, така ли? С каруци от село на село водихме. Няма ли сте постоянно дом и къща, така ли? Не, нямахме. С кирия така под най сме живяли. И така, 4 деца, с това съм ги изгледала. Като какви се определяте? Румънци. Румънци. Езика ви е различен от този на ромите? Румънски. Не, не сме от те, не сме чисти румънци. Само, че това ни занята беше. С това се занимаваме. От коя година сте се застояли тук? От коя година сте си купили къща? Не съм грамотна, ама не мога да ти кажа, има колко вече. Има 20 години, както сме тук. 20 години. Ама по-напред сме къщите направени, ама в това село сме тогава. А как решихте да останете тук? Странствали сте много по България. Защо избрахте точно това място? Не бяхме тук Хасковско, там сме живяли. Моята майка и там е родена Хасковско, тия села. И като живеем там и после, нали, като взе да има работа тук, и заради работа мъже ми дойде. Да работиме тук. В своя дом ни поканиха и дядо Ради и Леля Гина Генчеви. Дядо Ради е със самочувствието на баш майстор. От малък работи с овалки, лъжици и копани, съдове от издълбано дърво. Копанята е специфично изделие на техния занаят, затова, обяснява той, ги наричат и копанари. Дядо Ради майстори и гадулки. Всичко на ръка работи и на око мери, без метър и сантиметър. И тези гадулки, тези гадулки аз ги работя. В Родопския край, тук между Смолин и между Ардино, съм направил 12-13 гадулки на помаците, там на балканлиите. С тях гадулки доскоро, до коя година да ти кажа, до 54-та година сме свирили по сватби насам, натам. Това беше веселбата, най-голямата и най-хубавата музика на българското население. И ние това го наследим по предание от дядо, от баба, да кажем, от прадядо. И с него караме още. Ами сега младите
Много не държат на това. Кардиони и други работи, саксифони. Не трябва ли има изторлък, за да се изработи тая цигулка, за да свири добре? Трябва, разбира се. Какво се иска? Ами, на това се иска да се измери, тук, това му се казва корпус, до тук. Тук е врязано. От тук има 3 пръста здраво и се лепи капака.